Здравейте! За пръв път ви виждаме на HR Industry. Бихте ли представили компанията накратко? Да, разбира се. Това е нашето първо посещение тази година на HR Industry и сме много щастливи, че можахме да се включим и да участваме с нашия щанд. Компанията MTAC е от 5 години на българският пазар, немска компания. Тук сме се опитали много накратко да представим с какво се занимаваме. Learning and Development или знание и развитие, оценка и коучинг, и също така се занимаваме с HR консултиране. Има ли пазар за тези услуги в България, добър и развит вече? Самото събитие днес отговаря на вашия въпрос. Да, има, и очевидно, тъй като има и други компании, които предлагат подобни или същите услуги, очевидно има хляб за всички. Каква конкретно е целта ви в момента за участието в HR Industry? Нашата компания не е добре позната на българския пазар. Ние работим изключително много в чужбина, в Щатите, Австралия, Азия и повече в Централна Европа. И целта ни днес е да покажем, че MTAC съществува на българския пазар и офисът, който е в България, отговаря за Източна Европа. Какъв тип клиенти са подходящи за вас? Стига да можем да помогнем, всеки един клиент е подходящ. Тоест няма значение размера на компанията, например? Да. В такъв случай много ви благодаря за отделеното време и ви желая успех с намирането на правилните бизнес партньори и клиенти, и също така ще ви очакваме и следващата година. С удоволствие, благодаря ви много. Благодаря.